Здравейте! Аз съм СТБГ и сега искам малко да поговоря за канала ми. Този канал, за друга камера съм, затова може да виждате по-хубаво, да ме виждате и по-високо. Да, искам да поговоря за това, че в този канал качвам всеки мъж ден. За седмица най-малко 7 клипа се качвам. За сега за 5 дни съм качил 9 и с този 9. Тъй, че мисля, че това е добър напредък. Ще старая дори по 14 клипа на седмица да качвам. Но започвам да се изчерпвам и нямам много идеи. Затова предлагайте, задължително предлагайте някакви чаленджи долу в описанието. Защото това е важно за канала. И да, малко за канала. Направих този канал преди, в другия канал бях качил клип, за да качвам клипове на Зеленото училище. Можете да видите канала на DarkSideBG, там има клипове от Зеленото. В този канал щях да качвам, но ютубът ми, за съжаление, не работеше както трябва. И затова не можах да качвам. Но след като започнах да качвам в този канал, в онзи ще качвам след около половин месец, не знам. Защото каналът ми, онзи, съм приятел с YouTube, в този не. И няма как да качвам клипове повече от 15 минути в този. Затова трябва да се логна от компютъра. Да стана приятел с YouTube и да се логна отново от телефона. Защото аз качвам от телефона тези видеоклипове. Да, правил съм ревю на стаята си, правил съм много чаленджи, под много, достатъчно според мен чаленджи съм правил. Предлагайте още чаленджи, много са ми важни тези чаленджи, защото идеи за канала има, затова мен не ми е за абонати показвания. За 10 абоната ще направя специален клип с Master Fun, с DarkSideBG, с Devil742, зависи. Но първо трябва да ги събера, за сега съм 8 абоната. Вчера бях 4 абоната, събрал съм за един ден 4 абоната, това в другия канал също стана. Качах някакви безсмислени клипчета, след това започнах да снимам по-сериозно, по-често малко започнах да снимам и да качвам и за един ден събрах 8 абоната. Тоест аз мисля, че имах 5 и събрах 7 абоната, за да съм сега 12 абоната. 13, но това е друг въпрос. Да, това мисля да е за този клип. Аз бях в СТБГ, вие бяхте каквито сте и мога да ви кажа чао.